хора, готови сме. Днес сме в Киото парк. Един от любимите ми паркове. Ще го покажем. Малко снимки, малко кадри. Има фонтани, водопади, животни, доста неща. Много хубаво. Направим тип гора, природа. Парк е уникален, приятно гледане и знаете, споделяте, харесвате, коментирате и всичко, каквото можете. Изобщо днеска времето е уникално, затова че напред. Айде, тръгнахме. Ще ви разхода. Сега ще гледате първо малко зад мен, защото има хора и след това пред мене. Готинко е. Ще отидем на водопадите. Той е един водопад, такъв малък, някакъв, но все пак е много готин, ефектен. Вътре има риби, някакви шарени, такива странни. После има една готина градина, има фонтанче, доста неща, хубав е парка. Затова ще разгледаме. И така. Аз естествено съм излезнал из семейството, но като цяло съм сам. Приготвили сме евентуално да направим една-две снимки така хубави. Ще ви ги кача да видите. Има едни камъни с китайски надписи, някакви. Какво пише, никой не знае като цяло. Готинко е. И така. Тук са напукали една купчина здрава. Сигурно за зимата ги готвят дебе. Ще покажа и снимките как ги правя. Горе-долу ще обяснявам. Ще гледаме и парк.
беше от днешната разходка. Така, до следващия път, надявам се клипа да ви е харесал. Това, че следващия път на някой друг парк и ще показваме ново и така нататък. Аре, чао! И харесвайте, лайкайте, споделяйте там, какво ще правите. Аре!